Здравейте хора, почваме да снимаме Slender. Не ви препоръчвам да играете, да гледат този клип деца над колко години? Аз над под 10 години. Който иска друг, гледа клипче. Опа! Става страшно, хора. Тишина. Може да го видиме. Много е страшно. Не ви препоръчвам да го играете тази игра. Защо е ужасна? То е много ужасно. Много е страшно. Трябва музика да пусна, но не искам. Това е третото листче. До 8 има много време. Газ, бе! Ох. Много е страшно. Да знаете. Целия настръхнах. Ай, взимай листчето, бе! Страшно е. Ох. Тихо. Тишина. Много страшно. Аре. Връви, бе! Махайте се. Бегите! Това е много страшно. Ох. Плаша се. Не, отказвам се. Ох. Но. Fuck you. Като излеза, май ще се яви. Аз не мога да изляза. Много е страшно. Ето. Не! Моля ви! Бегай! Това беше гадно.